Въпросът е от Доброслав Дойчев. Уважаеми знаещи, в една легенда се разказва, че старецът имал 336 синове. Всички те носили вода на баща си през цялата година. Старецът имал една единствена дъщеря, която успявала до някъде да разлее водата, носена от нейните 336 барака. Не знам как е възможно това, но ако вече сте се досетили кой е стареца, то тогава няма да ви е особено трудно да ви отговорите на въпроса. Как е името на дъщерята? Една минута.